Знаете ли как се излъчва професионализъм? Работи точно и спокойно. Уважавай труда си, своя и чуждия. Разбира се, бъди последователен и надежден. Разбира се, влагай сърце, любов, дори и в най-малките детайли. Професионализма не се показва, той се усеща. Професионализма е тишината на умението. Не се хвали, а вдъхвай доверие. Каня ви на първия по рода си безплатен семинар, онлайн семинар, на 6-10 понеделник в 6:30. 3 специалисти, изградени от опит, изградени от качества на професионализъм, ще споделят малка част от тайните си. Прибавете се във Viber групата ни и малко по-рано на 6-10 ще споделим линк към Zoom, за да може да гледате обучението. If the plan doesn't work, change.